Здравейте, приятели! Пак съм аз от дълбоката провинция. Ето тук си направих една закуска, викам чакай да ви я покажа. То път не е от старите рецепти на бабите. Ми направо си я измислих. А по-моя да не съм я измислил, ама. Обаче както винаги, само с домашни продукти. Значи това са сандвичите. Използвах царевичен хляб, защото много ма кефи. Сиренце, овче, масалце, яйчица, доматки, краставиците са за интериор, за фон. Не ги гледайте, че са като спагети. Домашни са. Мо да немат вид, ама е краставица, не е подобие на краставица. Та така, взимате една купа, слагате сирене, масло, яйца и домата на много ситно. Аз го режа. То си личи. Може и да го настържете, ама аз си го режа, защото искам да го така се усеща вкуса. И слагам също сминдух, може и шарена сол. И това като го умешате всичкото, мажете на филиите, бам в фурната, така до златисто и после вадите, ядете и ревете. Рецептата е топа на топа, направо на мене много ми харесва лично и затова реших да ви я споделя, понеже е вкусно. И като ги омавате тия фили, ма гледате да не прекалявате, защото все пак това е хлеб и домашни кайсийки майка. За десерт. Та така, това от мене. Да сте живи и здрави. Яжте само българско. Там е истината. От бабичките, от селата, от старците, все още хората имат градини и животни. Все още. Ма са на изчезване. Хайде, чао от мене. Живи и здрави.